а нещо сладичко, кето сладичко или безвъглехидратно сладичко. И е така, по никое време посред нощите почваме да си угаждаме с Меги. След големия интерес и многото съобщения, които получих за кето, т.е. без въглехидратните и без глутеновите соленки, ви показвам един бърз сладкиш, който, разбира се, е в вариации. 4 яйца. Разделяме белтъците в една купа, а жълтъците в друга купа. Изключително бързи и лесни са. Въпрос е просто когато минете на този начин на хранене, нали, постепенно се снабдявате с всякакви такива продукти, брашна най-вече. Като държа да уточня, че, например, купих на Меги едни корабийки, на които пише, че са от безглутенови овесени ядки. Това няма как да стане. Или безглутенова пшеница. Няма как да стане. Безглутеновите продукти са ориз, царевица, картоф, но пък те са въглехидратни и затова, ако се избягва и въглехидратите, нали, за да стане този кето режим, трябва да се ползва бадемово и кокосово брашно. Ако ползвате оризово, нахлутено, рошков и така нататък, то е безглутеново, но е въглехидратно. Сега, другите продукти са, тук имам 4 жълтъка, 4 белтъка. Към жълтъците добавяме, разбира се, бадемовото брашно. 4 лъжици, е така, с връх хубаво. 1, 2, 3, 4 лъжици бадемово брашно. 2 лъжици кокосово брашно. Ако не сте ползвали кокосово брашно, трябва да знаете, че то е на принципа на бебешките кашички. В момента, в който го сложите и го залеете, то такова набъбва и става едно плътно. Реално то ще събере свободното, тъй като ми е малко, сложих така още малко, за да станат като бадемовите. 2 лъжици кокосово брашно. 2 лъжици какао, разбира се, то ще излъжа сетивата ни. Пак така, хубави 2 лъжици какао. Така. И подсладителя е еритритол, той е във формата на захар си изглежда. Ето. Слагам 1 лъжица при белтъците, нали, за да станат на прах и примерно 6 лъжици. 2, 3, 4, 5, 6 лъжици при жълтъците. Все пак ще правим нещо сладичко. И в тази смес при жълтъците това е сока на един портокал. Съм си изцедила предварително. Изсипваме го. И пак за да подсилим портокала, защото портокал и шоколад е разкошотия, финно ще пусна и малко портокалови кори. И 100 грама разтопено масло, като ако ползвате кокосово масло е доста по-здравословно, нали, по-хубаво, но така, ето малко корички. И ето го и предварително разтопеното масло. Моето в случай е краве масло, тъй като нямам толкова кокосово, се оказа. Така, сега и бак полове. В тая сухата смес и бак полове. След това отдолу в описанието на видеото ще ги сложа тези съставки. Сега какво правим? Разбиваме с миксера първо жълтъците, за да станат на прах, тъй като те трябва да са в суха купа с сухи бъркалки, за да станат плътни, нали, като обърнем купата да не тече. И след това, без да мием същите бъркалки, правим и другата смес. Сега, понеже пускам миксера и няма смисъл, нали, да шума, затова ще се включа след малко. Забравих да кажа, че през това време фурната загрява на 180 градуса отново. Там си работи, докато и аз тук си работя. Така. Чакайте така.
Белтъците са готови, когато миксера започне да прави ето такава следа, такава черта. Ето. Демонстрираме, нали, този ефект с обръщането. Това го показвам, защото и моите деца от време на време, като питат, бе, майка ти как прееди си какво, и те, нали, казвам, Йойо най-често казва, абе, влез там във Фейсбук, тя го е снимала това видео и виж как го прави. Със същите бъркалки, без да се забавляваме, разбиваме и жълтъчната смес. Така, на нея ни трябва, кой знае колко много, какаовата смес. И сега бавно и постепенно прибавяме това въздушното. Не беше много постепенно при мен, но сега въпросът е бавно да го разместим, за да... Ето така. За да запазиме обема. И след това, като се изпече, става изключително пухкаво. Сега този, който го направихме, е с портокал, нали? Шоколад, и той ще има вкус на портокалче. Но, например, ако нямате портокал или ако искате, нали, да го разнообразите, вместо портокал може да добавите 2-3 супени лъжици вода, примерно. И тогава ще има само какаова смес. Или ето сега в тази смес, преди да я сложим да я печем, можем да сложим сместа и в нея да сложим, примерно, малинки. Такива пресни малинки. Те пак ще си подсилат вкуса и ще се смени като цяло, но да речем, ето, това е най-честото. За сега не ни е писнало. Както Меги казва, трябва да се свикне на вкуса определено. Не е типичното, което сладост, нали, която сте свикнали, но тъй като има доста хора, които спазват този режим от здравословна гледна точка, пък и така, аз с брат ми често си говоря на тая тема, нали, какво ядем, какво купуваме, какво е било едно време. Някой, нали, като каже, тя, баба ти се кекс с бадемово брашно е правила, ами баба ми не, обаче тя си я гледала и пшеницата и всичко и е било много, много по-здравословно от това. Както брат ми каза, пшеницата едно време е била до коленете, сега пшеницата е над кръста, нали. Просто самите торове, които се използват, химии и така нататък, и в земята, и в самата продукция няма как да не оказва влияние. И затова е много тъжно, когато нещата отрат до автоимунно заболяване, което всъщност е за цял живот. След това е едно рингче, ето толкова ми, една педия е диаметъра. Сместа стана доста като количество. Понеже тази е портокалова, няма да слагам други плодове. Но ако беше с вода, съм слагала съм и боровинки, ако нацела хубави. То на боровинките, както си говорим с Меги, е много така тънък момента, че те всички изглеждат хубави, обаче не всички са вкусни. Някои са по-кисели, така да се каже. Но късмет, нали, ако знаеш, лошото е, че дори да вземеш две тарелки една от друга, не знаеш дали са от една партида и пак същата работа. Така, разстиламе хубаво, ето така, и я пращаме нашата мини кексова тортичка, къде? В фурната за 15 минутки на предварително загряти 180 градуса. И така, ето го сладкото шоколадово-портокалово нещо. Само да кажа, че реално като го извадих на 12-та минута, е така като натиснах, ми беше мекичко и го пуснах за още 5 минути. Така. И другото нещо, което е специфично, освен че трябва да му се свикне с вкуса на тези здравословните десерти и въобще на здравословните храни, всъщност значение има начина на сервиране. Това има вкус буквално на брауни.
Трябва малко да поизстине, за да си отрежем едно парченце. Да. Обаче си ухае на шоколад. Чудесно. Ами, това е. Сега ще поръсе тук малко бадемки, така, за да стане почти като торта гарш. Ето за това говорим, че човек се храни първо с окото и след това с вкусовете. И сега ми трябва големия нож и съм аз. Здравейте хора, правим торта е такава, виждате ли? Много е хубава. После ще ви направя тейст тест. И ето, сега показваме парченцето. Но както казах, че сервирането е много важна част. Затова ето, слагаме си една плетена подложчица. Подготвяме си една красивичка чиничица. Изваждаме си едно парченце, което, вижте, почти като брауни е. И да ви е сладко. И понеже Меги покрай мен няма търпение да си го опита, хайде почвай. Много вкусно. Нормално ли трябваше да се да? Те хора да знаят, че си ми готвила друго. Да, знаете, аз се разказах. Това е портокалово, не е като другото. Не е като другото. И Да. кое е по-вкусно? Това. Това. Портокал и шоколад. Я. Да. Я.